Подкаст Зелени заедно растем. Поздрави от нашия зелен град Стара Загора. Да ви се представим, ученици сме от 11 Б клас при СУ Иван Вазов. Обучаваме се в професионалната STEM паралелка икономическа информатика. И да, ако сте зачули защо гласовете ни се приличат, близначки сме. Моника и Даная. Защо зелени заедно? Градът ни е важен индустриален център, част от инициативата на Европейския съюз за зелените градове. Мисията на нашия STEM център по природни науки е да се подготвим за професиите на зеления град на бъдещето. За това ще ви запознаем с зелените практики, разработени в него и как те се развиват паралелно на процесите за трансформация към нисковъглеродна икономика в града ни. Ето и нашите малки STEM стъпки и как те са свързани с нашия зелен град и екологичните проблеми. Храна за земята. В подкрепа на компостиращите общности за климата. Чрез контейнер за наблюдение на компостирането изследвахме този екологичен начин на оползотворяване на отпадъците, отделени в училище. В отделението в компостера с кофичката от кисело мляко, която се разгражда за 70 години, ще го оставим за наблюдение на следващите поколения. Компостирането се осъществява самостоятелно в немалко домакинства и на общинско ниво. Компостирането е важно, но все още трудно приложимо в бита ни, но за това пък обичайна гледка в града ни са и кафявите контейнери за разделно събиране на растителни отпадъци, които се рециклират в компостираща инсталация. Добър Юж Geography. Съученици демонстрираха с разбираем модел как съчетанието между природните и стопански условия създава висок риск от развитие на деградация на почвите и как колкото повече растителност има, по-чиста е водата и се запазва почвата като природно богатство. Това е от изключителна важност за нашия регион с важно стопанско значение. Добрите зелени примери. С опитна постановка и 3D принтирани модели онагледихме как свойствата на веществата икономично и ефективно се използват за почистването на водата в модулите на малките пречиствателни станции, лесни за експлоатация и идеално решение за малките жилищни сгради и вилните зони на нашия зелен град. Да отбележим, че с проект Икономия на ресурсите участвахме в национално състезание Кой е Супер STEM и бяхме включени в първият каталог STEM училища България. Това ни даде необходимата мотивация и вдъхновение да продължим напред, като се развиваме в две основни направления – рециклиране и намаляване на въглеродните емисии. Проект Скритото лице на въглеродния диоксид или ефекта на киселинния океан. Повишаване на киселеността на океана е в топ 5 климатично изменение, глобален план. Резултат е от покачването на въглеродните емисии. Затова пред широката общност с помощта на експерименти, макети и математически модели, нашите съученици показаха как човешката дейност влияе на биоразнообразието на Световният океан. Нашият град може да предложи макар и частично решение. Интересно интервю направиха ученици от 8 клас в Института по аквакултури. Модерна оранжерия по иновативна аквапоник технология. Бъдещето на съвременното земеделие работи на територията на Тракийския университет. Центърът произвежда технологично чиста продукция, затворена в малка площ, с висока производителност, щадяща по отношение на екологията и хората. Като млади посланици на климата през призмата на училищната среда, проучихме как природата рециклира. Резултатът – прекрасната природа, която ни заобикаля и е чудесен пример за енергийна ефективност. От екип рециклиране бяха анализирани нерационалните механизми на използване на природните ресурси и е взето решение да упражним отговорно правото си да избираме как да ги ползваме. Бе изследвано отделянето на боклук в класните стаи и как на училищно ниво може да се намали и рециклира, така че да се наложи кръговото мислене, което е приоритет за нашия град. Започнахме с нашия боклук, предприехме стъпки да го намалим и да го превърнем в красиви и полезни неща, които да използваме в часовете и в следващите благотворителен пазар и да превърнем нашата екологика в философия на екологичния начин на живота. Демонстрирахме какво изработихме, като дадохме нов живот на отпадъците, водейки се от мотото «Боклукът за един е съкровище за друг». Освен това, предприехме кампания за разделно събиране на отпадъци и предаването им за рециклиране. Събраните пари се използват за благотворителни каузи. От рубриката Проекти в развитие, първо за града ни Стара Загора става част от предизвикателството интелигентни градове, като разработи иновативни решения, които ще поставят града сред фаворитите за зелен и дигитален преход. Училището ни работи по проект Храната и хората, част от националния конкурс Посланици на здравето
и освен със здравословното хранене, сме приели предизвикателството да изследваме връзката на въглеродните емисии и храненето, но за това повече в следващия подкаст. Надяваме се, че ви беше полезно и интересно. От нас довиждане до следващия подкаст.